Какъв ден? Амигос и амигас, днес е 6 май и трябва да направим чепосон. Това, разбира се, след агнешкото с ориз и салата от репички разтоварване. И добра компания. Времето, както виждате, прекрасно за тази част на годината. И яденето също беше на високо ниво. Сен Джорджо, Свети Георги, 6 май 2026. Разбира се, ние сме открили още април месец сезона, но днеска може да бъде официално. Porque la piscina está abierta y nos visitan aquí nuestros amigos. Se está haciendo aquí un nido, pero muy difícil. ¿Qué tal, amigo? И разбира се, проверка на височината на тревата. Дали е добре окосено, дали има вредители, как е качеството на почвата. Въобще, както се полага при откриване на сезона. И сега към къщата, която е на близкият стълб. Добре, от тук ще не наблюдава целият сезон. Поздрави на всички! Чао!